Слуша, тате, ето какво ми каза фейк татето. Ето го този кораб и сега трябва да го локейтнем и да спасиме драконите. Драконите са пленени на този кораб ли, бе? Ето, ето, аз го локейтнах. О! Идва кораб към Бърк. О, не. Синко, не може. Не може да си го позволим. Трябва да ги спрем. Добре, сега на къде е това? Ай, синко, този кораб е много готин. Ама, бе, той идва към Бърк, бе, тате. Хайде. Хайде, тате. О, къв е тоя, бе? Къв е то дракон в тронната зала, сине? Кой, кой? Сине, какво е това чудовище? Това е череп от трошачът. Мале, това е някакъв хамелеон дракон. А къде, къде е мой токио в тебе? Защо мой токио в тебе избяга? Сигурно е в драконюшната. Бързо ти да го вземеш, чакам те тука, тате. Бе, то ние така или иначе сме в една посока, бе, нали трябва да ходим на изток, бе, сине? Да, бе, да, бе, да, бе. Аре, следвай баща си, бе, следвай баща си и ще успееш в този живот, бе, момче. Не мога да влезе драко да ми е прекалено дебел. Идвам, сина. Хайде, следвай ме, тате. Ако умра, ти ще наследиш семейството, разбрали? Чакай, бе, чакай, бе, молят се. Синко, открих някакъв, някакъв град. Абе, това пръшкът на някакъв затвор, бе, тате. Абе, това не е ли на лошите? Мале, дали? Атака! О, не! Бързо отивам да ги атакувам! Отивам да ги атакувам! Лети, бе! Лети, бе! Удрям го в лицето! Удрям го в лицето! Сине, обстрелват ни! Май го убих, май го убих! Обстрелват ни с гигантски стрели! О, ле! Огън! Убих ги! Ама, моят дракон не може да стреля, бе, брат! Какво става, бе? Те ни стрелят от всякъде, бе! Ама, мотка, оставам та! Сине, да знаеш, че баща ти може би ще умре! Не, тате, не ти е време, моля се! Положението е много напечено, синко! Ама аз търся оръжие! Мале ще ме заколят! Мале, заклахаме! Сине, заклахаме! Не! Не! Тате, омага! Намерих пленен дракон! Как да го освобода? Не знам, сине! Как да го освобода? Ти намери женския беззъпли, бе! Да, не, стрелят, бе! Не! Сине, много сме зле, бе! Тате, сега ще взема на Астрид шипоноската. Взимай шипофърляча и да ходим. Аре, шипофърляча! Ама добре, чай са, ние нали търсехме кораб, що отидехме в кралството на лошите ни трепат като такова, бе. Абе, няма значение, бе, отидем да ги избиеме, да им покажем кой е шефа, бе. Виждам те как летиш зад мене, синко, много се гордея с тебе. Удрят, тате! Атака! Дай да почнем от най-високите кули да ги пуцаме тех. Виждам някакви. Огън! Аре, бе! Предай! Йес, унищожавам ги! Отивам да ги атакувам! Айде, атака! Ето, ето, ето го! Бия го! Бих се, сине! Остана още малко, сине! Трябва да унищожиме всички огън! И тома е финалния! Убих го! Почти, мале, почти! Йес! Ще успеем! Къде е без зъб? Освободи ли го? Освободи го! Победа! Победихме ги, но не знам какво яде. Мале, риби, риби, ето има, аз рибам, имам риба! Откъде, бе? Намерих риби, и месо! Идвам. Да, бе! Йеш! Анди, опито ми нов дракон! Йес! Мале, сине! О, майко, мила ние, бе! Той е като някакво Ферари, бе! Направо си видях живота. Анди, дръж! What? Абе, това е новия вкус на кубети Sweet Corn е! Трябва да го опитам. Мирише уникално. Човек, буквално има вкус на точно сладка царевица. Аз много обичам царевица. Мале, това е любимия вкус. Не пропускай да опиташ кубети Sweet Corn още днес и ти. Между другото, приятели, новия вкус на кубети Sweet Corn идва в две различни опаковки с ето тези две геройчета. А най-якото, че докато хапваш кубети Sweet Corn, можеш да печелиш награди. А именно, Мелия кубети бъндъл съдържащ игрална конзола, виртуални очила, Switcher на кубети и огромен кашон, пълен догоре с най-новия вкус на кубети Sweet Corn. За да участваш в giveaway трябва да изпълниш 3 условия. Последвай кубети снак в Instagram, харесай този пост и отбележи 2 приятели в коментар, с които ще си хапвате заедно кубети. Аз, приятели, продължавам да си хапвам от новите кубети Sweet Corn, а на вас пожелавам късмет в giveaway. Абе, сине, ама аз са как да те догона, бе? Аз съм още с моето кюфтенце, бе. Човек, не мога повярвам. Да отидеме и да... Айде да минеме всички мисии в Бърк. Да спасим всички дракони, които се нуждават от нас. О, не!
Сине, верно ли умря дракона, бе? Няма го, брат, вече не е в конюшната. Живота му беше кратък, но славен. Съжалявам, синко. Голяма загуба, наистина. А, синко, искаш ли след тази така трагична загуба да се развеселиме малко и да играеме баскетбол с овце? Не мога да играя баскетбол с овце, като ми го няма дракон, с който исках да играме. Не ще разбираш ти, син! Сине, разбирам твоята загуба, обаче все пак трябва да продължиш. Синдар так, на който дракона ме е някаква насрал тъпо кюфте, не ще разбираш. Моля ти се, не обиждай баща си, аз само се опитвам да ти помогна. Аз има хубав дракон, не като твоя някакъв бодлив. Сине, стига обижда баща си, ще се разрева и аз бе, спри бе. Някакъв бодлив с шарка, мате. Ела се позабавляваме да играеме баскетбол с овце. Ела се забавлявам, мате, ще еба си, мате, ще да играя в Fortnite, мате. Ето тука при твоето гадженце Астрид, тя явно организира игрите. Какво гадже, бе? Тя сега като те види, че си тъжен и ще те успокои сигурно и ще гледа да те развесели. Млъкни, бе, млъкни ми. Ако видиш овца, прелети над нея и я хвани. А ето, взех една. Е, чакай, бе, почнахме ли, бе? Отивам да ги слагам. Не, свиле, ало. Отивам ги слагам в кош. Не. Yes! Браво, синко, браво, гордея се с теб. Чакай са и аз да си хвана една. Фанах овца! Yes, още една фанах! Още една фанах! Ма не мога, бе, синко, изпускам я, бе! Още една фанах! Стига, бе! Къде си? Има още една фанах, трета овца! То носи овца, вижте го, бе! Yes! Ай, как го правиш, бе, сине? Айде, още една ми остава! Не, бе, аз искам да хвана овчица! Още една взех! Айде, мотка! Бързата походка! Не! Yes! Победих! Как го направи, бе, сине? Получих златна овца! Е, сине, виж тук всички овце се радват, че най-накрая мъката приключи. Оле, почваме играта! Играта започва, сине! Сега трябва тук в този кош трябва да ги слагаме. Хайде! Абе, как да я хвана тази овца? Аз ще те убия от тъпата овца, няма да я фащаш! Не! Нема, айде! Не! Бутам я от тебе! Е, ще поводя! Не, бе! Yes! Yes! Хванах овца! Отивам озема. Не, ето я, овцата е долу. Ела, бе. Вижте, е носа овца, приятели. Закачил съм овца, вижте я, тя е долу. Хванах овца. Чакай сега да я метна в коша. О, не, коша се затвори. Идвам. Фърлих ли я? Не! Мога той не успя, но лъзе, дай не успя. Не, той ми открадна овцата в последния момент. Айде! Не, честно. Добре, сине. Тихо, бе, Дартак! Синка, толкова ли струва бащината любов за тебе? Една овца, това ли съм аз за теб? Ще те спаса! Не! Ето, спасявам те! О, сине! Сине, о, вече виждам Валхала! Не! Потъвам, са шараните потъвам! Ай, пувай, бе! Спря ме, биеш ме, тапара! Не, бе, не умирам! Давя се, сине! О, не умирам, синко! Ето го, храчко! Сине, време е да си направим брони! Как да си направим брони, бе? Това е ковача на нашото градче, синко! Гобър! Тате, я ми кажи какво трябва да правиш, аз не мога чета. Трябва да намерим желязо от Гронкъл и драконови люспи. Аз имам драконови люспи, аз имам... И аз имам. Трябва ходим да превземем кораб. Да! Къде има кораб? Чакай, бе, на картата има кораб. Бре, айде! Сине, на там трябва да има... Трябва да го унищожим! Кораб на нашественици и сега трябва да съберем желязо. Оу! Ето го! Ето го, виждам го и аз! Трябва да ограбиме трюма! Айде! Огън! Айде, ето, бия го! Йес, убих ни! Ай! Добре, аз имам план, тате! Какъв? Скочих от дракона и ги превземам. Умря ти дракона, синко, не знам какво говориш. Как ще умря, бобчо? Намерих 4 желязо. И аз ги превземам отвътре. Не, бе, как ще умря, бобчо, бе? Си, не знам какво става. Оле, бе, тук има дракон, кой трябва спаси ме. То това е желязо от него, бе, значи те са го пленили и му взимат люспите. Не! Има една минута! Ето, бе, унищожавам ги с ръка. Щупих един арбалет. Огън!
Ето го Гронкъл! Ой, спепелявам ги, синко! Ще превземе кораба! Трябва го нахраним силно с желязо. Ще го нахрана с труповете на врага! Взех желязото на Гронкъл! Ле, къде е Гронкъла? Ето го! О, мале, той е много готин, бе! Аз отивам да си правя броня пък, защото имам люспи и метал. Ама трябва да атаковаме, трябва да опитомиме Гронкъла. Драконови люспи, ядеш ли? Я... О, ето мога си направя броня, бе! Направи ли си броня, бе, сине? Направи за баща ти един комплект. Чакай. Направи за баща си, ей, чули? Чакай. Да не забравиш баща си един комплект и за мене, момче. Не ми стига за бутуши, нищо. Дани, нямам повече, брат. Как така, бе, сине, как нямаш повече, бе? Оле, Дани, аз не взимам почти никакъв фул демидж с тази броня. Мога да скачам от всякъде. Аз не съм Дани, бе, аз съм баща ти, бе. Тате, никакъв фул демидж не взимам аз. Ох, добре, идвам, прибирам се. Не, аз ще дойда, чакай за малко, аз ще дойда при тебе за малко. О, видяхте къде кацна на мачтата, бе? Опитомих Горкъл! Да! Да, бе! Браво, бе! Виж ме, бе, брат! Мале, бронята ти е брутална! Аз съм най-добрия! Аз се гордея много с тебе, бе! Оле, виж го как лети! Виж му гъза как е надолу и го дръпва надолу! Виж, ела ти покажа един трик! Добре! Тате, гледаш ли са? Гледам! Браво, тук на мачката съм! Гледам! Ето. Кво направи, изсра ли се, бе? Не, бе, аз паднах и не умрях. А, аз мислих, че Гронкъла се изсра върху кораба, бе, сине, съжалявам. Извинявай, че те нарекох лайно, синко, прости ми. Наистина падаше като голямо говно, бе, синко. Айде, добре, давай ходим да изпълняваме още мисии. Замерям те, тате, с огнени кюфтета. А, добре, че не е с огнени лайна. То по-голям огнен лайна от тебе не съм виждал аз. Е, знаеш ли какво, сине? Дай да изпълним мисията на тия двамата бавно развиващи се. Айде! Това са то тъп и по-тъп, нали така? А да, не май ска, Танди и Дани ме жилт. Не е възможно. Ей, тия искат да поставиме някакъв рекорд по летене. Рекорд по летене? Ами, не знам, но трябва минаваме през някакви обръчи. Тия двамата ще ни учат да бъдеме истински ездачи на дракони и да летиме. Синко, това то дракон май има бълхи, между другото, до само гледах как се чеше и се дръгне. По-добре не го доближай, защото ще фанаме срамни въшки. Айде, почвай! Айде, тръгваме! Аз ще я победа! Аз ще я победа. То много бърз! Аз ще победа. Сине, не мога да догона, не мога фана нито един обръч, бе. Ма аз не мога ни един обръч да фана, бе. О, видях го! Ао, и аз го видях, ето го. Аз лъжах, че съм го видял. Ма чакай, бе, ма къде е? Айде, Гронгон! Изгубих се! Трябва победа, тихо е, стойко. Сине, къде замина, бе? Къде се запокити, бе? Тихо, бе, стой, чута реката, бе, тихо, бе. В гората! Разбрах къде си. В момента съм в гората и минавам обърчи. Ах ти, малък негоднико! Хайде! Гмуркаме се! Къде се разчу обръч? Пише, че трябва да се гмурнем. А, ето го! Ха! Той, ето още един! Не. Айде! Давай, стоик! Покажи на сина си! О! Може би ще го взема първи! Да! Не! Няма! Не! Той почти стигна в финала! Йес! Не! Успях! Да му се не види! Успя ли да им минеш рекорда? Е, как бе? Не можахме да го минеме! Той е бил 100 секунди, а ти го направи за 165! Не бе! Тръгвам! Не бе! Аз ще успея да го мина! Тихо бе, ти си срам за семейството, бе! Не говори така за баща си, бе! Ааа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 а Недорасъл порс, мръдлив. А! Бей от тука, Дартаг. Айде! Йес! Няма да успеем още толкова с още 50 секунди. Аз ще успея. Не, още 40 секунди, мале. Ще стане 70 секунди. Рекорда е 100. Оле. Последни 15 секунди. Няма да успеем. Дали ще успеем да победим рекорда на тъп и по-тъп? Не, за малко. О, Анди, мисля, че току-що в конюшната се върна твоя дракон, Белия. Да, бе. Нощен бяс току-що май се е завърнал в конюшната. Как, бе? Не, Белия бяс. Къде? Белия нощен бяс се е завърнал в конюшната. Къде си? Тука ли си, момче? Тука ли си, момче? Ето и аз финиширах състезанието. Защо ме лъжиш, бе, брат? Как мога си такъв, бе? Ай, стига лъжа, бе. Знам, че си го намерил, бе.
Ей, лъжец! Кой лъже, бе, мате? Ти лъжеш! Време, време, почвам играта. Атака просто. Атака, бат. Синко, аз през това време дойдох тука на площада и да знаеш, че има много интересни мисии тука. Чакай, моля се мокни, моля се мокни само. Ти си търт, не ги разбираш нещата. Его, то е Супола. Супола тука има някаква интересна мисия и тука е неговия дракон. Аз спечеля, аз спечеля, аз спечеля! Аз съм в конюшната и в момента търса белия бяс. Молец. Намерих го! Намерих белия нощен бяс! Какво? Тук е белия нощен бяс, е жив! Как ще е жив? Къде? Сине, дракона е жив! Къде? Ела, синко, ела тук! Имам изненада! Ела, бе, тапунгер, не там! Лори! Зарадвай се, че ти го донесох, бе! Добре, знаете ли какво? Отивам тогава последен път да мина тъпото трасе с моя най-бърз дракон! Мерси, брата, легенда! Какъв брат? Аз съм баща ти, бе! Ако с него не успееш, да знаеш, че за нищо не ставаш, сине! Време, айде! Едно, две, три, айде! Мале, мале, той е много бърз! Супер бърз си! Хайде, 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 хайде! Мале! Аз съм по-бърз от ракета, бе, брат! Поста! Е, не! Момче, накарай баща ти да се гордее с тебе! Искам да поставиш рекорд в бърг за най-бърз ездач на дракон! Ще го направя, тате! Ще го направя! Ще го направя за тебе! Ще го направя за тебе! Направи го за мене! За мене, сине! Човек, това е все едно, това е все едно да нямаш шофьорска книжка и я караш Формула 1, бе, брат! Мерси, синко! Аз седа тук с моето кюфте и наблюдавам с интерес какво се случва. Тате, вярваш ли в мене? Вярвам в тебе, сина, имаш още 30 секунди! Идвам! Идвам! Победоносно прелети над града! Yes! Успя ли? Yes! Сине, ти си истинска легенда, бе! Yeah! Добре, добре! Ела, сина, има още много интересни мисии там на площада. Трябва да помогнем на всички селяндури от Бърк, ела. Добре. Оу! Тате, виж, това е мама! Коя? Мама Валка! Оле, ужас! Беги от там, сина! Не я доближавай! Мале, виж какъв дракон има мама Валка, бе! Мани, бе, знаеш ли колко пъти ми е дърпал гъзда това дракон, бе? Всеки път, като се приберем укъщи пияни, тя насъскваше дракона срещу мене. Много е злобен и гнусен. Дай ми ще го атакувам тогава! Така! Давай, сине! Точно така, убий майка си! Чао, мама Валка! Добре, синко, успокой се! Успокой се, стига. Цял месец ще съм на сухо с прима. И така, приятели, това беше днешното видео от нас. Надявам се да ви е харесало. Пишете долу в коментарите, кои дали сте гледали последната част на драконите и коя част най-ново ви кефи. Кой ви е любимия вид дракон? Лично ме е, сигурно ми е беззъб или огнения. Днеска помогнахме успешно на много селяндури във викингското градче Бърк. И само искам да кажа, че много се гордея от сина си Хълцук. Справи се като чудесен ездач на дракони, моето момче. Браво! Благодаря ти, тате. Ти ще бъдеш добър наследник. Благодаря ти. Ето, време е да се докажеш като наследник, защото аз скачам от дракона си и ще умра сега. Какво? Сине, оставям Бърк на теб. Не! Дано да си добър управител. Не! Умрях. Ма тате, тате! Завещавам ти и майка ти. Тя вече е твой проблем, не мой. Аз умрях, тате, аз умрях, няма наследник. А, как и ти умрява? Няма наследник. Оставихме града в ръцете на тия селяндури и олигофени, бе! Мамка му, сина, пак предсакахме всичко!